представяме ви нашият регулируем рафт за хладилник, вашият нов най-добър приятел за организация. Ние сме развълнувани да ви представим нашето регулируемо чекмедже за хладилника, което е иновативно решение за оптимизиране на пространството и организацията във вашия хладилник по най-добър начин. Този универсален уред ви позволява лесно да адаптирате вътрешното пространство на вашия хладилник, за да отговаря на вашите специфични нужди и предпочитания за съхранение на продукти. Нашето регулируемо чекмедже за хладилника е изработено от висококачествена пластмаса, която е издръжлива и лесна за почистване. Всяко отделение може да се регулира по височина и ширина, за да побере различни размери плодове, зеленчуци и други подобни храни. Това ви позволява да съхранявате и организирате храната си по-ефективно, намалявайки шансовете за разваляне на храната. Купете сега и направете вашето хладилно пространство по-функционално от всякога.